Айде, здравейте всички, днес ще снимаме как играем Battlefield Free for Play с Асасин и Флопси. Здравейте! Значи Флопси е Асулт, аз съм Рекон, аз съм такова енерджинер, света не мога да го казвам както трябва. Да, добре. Представете се там, аз май вече го представих, така нека да играем. Между другото, те са срещу мене, така че ще трябва да... Това е Василена Пичката, тя е My World, той също е в MishmashBG. Рентер също е тук и Гнустър. Оп. Така, това е любимото ми оръжие. В момента го държа. О, там има танк. Ме нужно малко да презаредим. Трябва да се веселим. Охо, набарах танка. И ако този час мога да си го репервам. Сега на къде да хода? Ай, отивам към... А, забрах да взема цето. Скоро винаги, аз имам малък скор. Ето го е. Асасин се чува газерски. Някакъв мол би с... Мина. Аз стивам към стит. Да подчертаем, че Фопси не може да съвлече. Монстърко не може да стъпи с снайпер. Мога да. И с базука, както и с всякакви оръжия. С базуката... Ти си безполезен. Като тебе! Ти си... Ти си гомнио. Тук тоя пич не знам защо си остави танка. А, да, разбрах защо. Айде, аз малко ще го пофиксна. Да, видях ти как го... Да! Ето! Кой ме уби? Без да искаш. Без да искаш. Ми не мутри пи, бе, олигофрен. Така. Изгубен за сел. Дела ти поправя танка, бе. Един с буз, а обичам да се мина. Къде на област? Така, аз ще пофиксвам тука. А! Не е ли Веселена, бе? Помогам тук. Тук що стрелях с едно RPG. И вместо да стрелна то, който трябва... А! Е, так му шата с газа. Това... Така, отиваме да вземем Б. Така, малко да се изстреляме с количката. Айде, слизаме. Бързо плуване. Ето, може да видите моите цайси. То танк яко се качва. Какво това е? Пак... Това е. Такова нещо не съм виждал. Тук май във водата има хеликоптер. Да, хеликоптер. Сега духа в микрофона. О, Флопси. Флопси. Флопси, 3 комбат кила, браво. Така. Ами гъга. Аз съм едно от две. И скоро ще ми убият танка, така че сега ще го репервам.
Я взема то. То ще го покръвна малко. Да ни ползват танкове. Аз да го ползвам. А, тук що бяхме на бета, пак го взех. Опа. Не съм от най-добрите танкисти. Ще да си усили малко звука, да ги чувам тия. Флопси! Да. Какво става? О, тук. Виж колко кипа съм направил. Колко? Е, тук едни. Чуйте и те да видят. Оха, яко браво. Стигнах. И след отпилове, им са с кнайли. Браво, стига се хвали. Не мога да... Бе, не мога. Абе, все едно. Аз съм все едно тихо за това, ще беше с микрофона. Лъжиш! Стига, що му... Що ти има бе? Мале, аз слизам. Аз стига бе, асасине, ето за какво сте махнали от това бе. Престани ме, простак. Абе, мукни ме, дей багия, бе! Така ли, ще ма стреляш ли, бе? Де, бе? Ще ма стреляш ли ти, бе? Да. Обаче с микрофона, човек. А, какво ме стреляш ти? Така. Оп, оп. Ето там го кръстиха Танас. Ама не знам защо го риперва ми става на още по-малко хп. Чао да поправя Танашчо. Да е, гръмнаха ми Атанас, значи. Да еба пидали ти, да еба, ти го гръмнах. Бе! Ако искате на клипа да сложим музика, да ни говорим. Да, може. Да, ама ти напълно много неща, които... Ама цено. А? Е, ти са... Мърве! Мъга настигат, ма сколка може, как може. Ще му купим един хъптел на го своите. Ви гаджета ти. Ти.
Напишете по два. От чата. Але две на един. Вижте Василена пичката какво направи. От моти, ма съм най-отгоре. Коптер, Катю, съм мой хеликоптер. Снимаш ли? Кола, малко хилп, може? Не. С кой се увеличаваш и това бе, картината? Хопа, до клипа, ако не го качетеш, гъмна. Хо? До клипа, ако не го качете, направо ще се гъмна. Чокче. Знаете, какво справих един бърфан? Хеликоптер. Купувайте го с гранати, бе, купувайте го. Пепете го, бе. Сериозно, в кой профил ще го качим? Чичин. Ако Чичин не разбере, че това има нищо общо с Асин. А, да, ти не, чао! Махам то, махам то! Боквам те, човек! Само ми... Мани го, бе! Мани го, бе! Само квича ти от тоя педираст. Okay.
Ne. Може да ти мога към на път, а назад няма плаве. Кое взимам тук нещо? Аз не пенец! Обиго. Взял ти оме на ото. Пътвай на дето, аз ти оме на ото. На другой се едно идва. Не мобите! Направил си 6 кила, бе! 6 кила си направил. Аз съм правил 14 кила. Не видяй чата, само моето име пише и там да ги убива. Изписа 6 кубатки кил с едно подред. Абе, извади някой гръб и си го убил. Извади шестима на едно място. Това не е професионалност. Просто пъртиш към те и колиш. Къде ти подкариш за коя се секунди? Не ми се дарава. Не за колега. Казах ли ти? Идваха към мен, ма не бях иди и ги. Не също. Няма ли си как да те убия? Ама мъжи към поне не избягат. Ама не какво? Ева, идват ми хитара. Добре, аз пробвах сега да ръша
сред 1000 души с нож. Нищо не знам. Е, защото аз имах къв. Постолко. Ще взривявам танк. Yeah. Е, сега го взриви. Сега ще се самоупия. Не. А че там се събъгаваме? Не. Натиснах ли, бато? Е, аз ще остана. Остана да бъде нискундива, си взема. Аз ще не мога да куча, дикам медик. Не, медика, медика, не го дигай. А? Медика, не го дигай. Ари, играй. Плюто ми.